Абе, човек, моля им, стари си няма, братче. Тази песен те харесват диско. Обаче, като отидеш в Бузуки бар... В Бузуки бар отидат такива, дето харесват другото. В Бузуки бар, като отидеш са тея номер 1, след 3,5. След 3,5. Обаче, Бузуки бар отидат тея, дето харесват тази музика. След 3,5 няма само това. Благодаря. Обаче, те малките не ги знаят. Ама те малките е диско. Те са честно на диско. Те са по-тренати. Това нещо прозире. Ще си въркават, разбира се. На някои песни, и се срещат някои песни, казват, оне са ли са. Ама знаеш кой е? Аз съм и след там. Ама в Бузуки бар, само те светли, че са само един. А така, че там ще отидат те